И здравейте, хора! Днес ще играем Майнкрафт. На този епизод много пъти не снимам. Много често правя клипове. Я да видям. Ама я, ти пломба ли? Вече е пломба. Не е цимент, така ли? Да. Браво на каката. На лелката. Много се радвам. Браво на мама. Браво на мама. Браво на мама. Да, ама няма снимки. Чакам да излязат снимки. Чакам. Викам в базара бяха избили. Защото има тук някъде диманти. Защото късно му го пратите си. Къде спим лавата? Чуме да взема кофа. Викам, Пъти да отидем на онжи аз сервер. вчера ги излезе той вика. Сега да играем на това Ама аз го знам, вика, той автомобил. миналата година, то вика го бяха докарали, вика там. Съжалявам за... Там от Швейцария е много хубави. за шума. Много скъпи. Той вика е същия, вика. Ама ще го питам, вика е скъпо. Нове. С опеко. Спаме да спим лавата. Лавата е най-лошото нещо е да дако на тъмня с чисти глави. И да босаде. Не трябва да умира чипичак. Ако имате диманчени неща, например това. И ми кажете наистина на кой ниво се намират китайци лаписа. И отиваме в другия сервер. Да, то се с момчешки скин. Той е... Той е... Не. Това ще дойде до време. Той. Сервер. Още че съжалявам. Защото аз много пасъвай. Само един се получи. Не ме изчак. Знам на кое, но... Знам на кое ниво са на Китай. Една... Ето го. Ой. Ето я къстата да шега. Бате, казвате, играеш с мен и няма да играеш. И да той има елши в мен.
от къса, татото напаше и падна в кутката. И когато почнем да сме с чудовица, ви какво те каже, че да почнем да търсим села и там да живеем и... Напишете в коментарите. Да. Татото изобщо наистина не знам на кое ниво се намира с китайци. И ми кажете, ако съм го направила много високо, ми напишете в коментарите, дайте чигна стълб елшите. Определено съм го направила много високо. Малко ми остава. Толкова се релси стигат. Да. Сега да го използваме. Нагоре. Него отгоре. И давайте хора. И аз съм дуелито. Абе, казвам ти отгоре! Какво отгоре не разбираш? Отгоре! Пусни го от най-горе! Ама аз искам така да се изкача. Няма да стане на твоя номер. Само така можеш. Само отгоре става, не отдолу. Ще взема пясък. Но едно е цатното в моята вешия. Имам гаденичи. Пишете в коментарите, като видя село, като си направя боня, да отиваме да търся гавени. И гадени. И да научи да. Тото според мен не трябва да ходя. Как кажете? Каза. И не той го е намерил. Гледал ми екипа и е разбрал. Ама... Сега те направим мост. Сега дойде на блок. Динамит, такой. Це не материал. До онова. Две блока. Иначе виждат просто, не знаех. Да. И може да спираш какво. А? Спираш какво. Да